Здравейте хора, в нашето видео ще как си правите BG Page в PES 21. Трябва да сте ето тази Discord група на EVOED Bulgarian Football и да изтеглите ето тези файлове. Папката ви трябва да изглежда ето така. Хвърляте този файл и премествате ето тези файлове в папката ви, която аз съм кръстил BG Page. Можете да си както желаете и теглите ето това EVOED Bulgarian Football 24, което EXE искате върху него и го теглите, паролата е EVOED, давате напред. Най-вероятно вие сте на краквите игра, на оригинална, пишете ми. Давате напред и инсталирате тук. Чакате малко. И то започва да ви се инсталира. Аз няма да го инсталирам наново, защото вече го имам. Папката ви на сайдера трябва да изглежда. Папката изтеглената ви вече папка трябва да е ето това. И трябва да изтеглите ето този файл Hider ini. Теглите го, аз вече го имам. Теглите го така. Replace the file in the destination, защото вече го има, но трябва да го изтеглите, за да замени файл ви. И теглите ето този файл. Влизате в Hider на EVOED. Идвате на Graphics. И слагате файла ето тук. Ето искате Replace the file in the destination. И сте готови. След това трябва да ръннете ето този Strider файл като администратор. Administrator. И трябва да влезете в PES. Ако имате някакви проблеми да играете Career Mode, може да влезете в Documents и трябва да изтриете папката Konami, играете Career Mode, ако ви крашва, именно да скипнете и крашне, защото поне на мен този проблем ми ставаше. Сега чакаме играта да видим дали българските твори работят. В всеки случай ще я пусна много, защото не съм сигурен. Играта почва да ни зарежда. Даваме напред и чакаме да зареди. Без натиск. Нека отидем в Kickoff и да видим дали българския матч работи. Идем в Local Match. И както виждате са ще го направим СК. Ето ги гейм плановете. И това са отбори. Надявам се видеото да ви е харесало и до другия туториал. Надявам се видеото да ви е харесало. Можете да ни подкрепите като влезете в нашата Discord група, която е Oncho и Gearjust Community. Вътре ви помагаме за всичко. Ако искате, можете да се абонирате и да лайкнете видеото. Довиждане и до другия път.